up to another good, good morning. Time to go. Got that smile upon my face, 'cause there's excitement in the chase. This I know. Здравейте и добре дошли обратно в моя канал с 10 вас, които за пръв път попадат на моя видео. И добре дошли в трети епизод. Точно така, трети епизод, изоставаме. Трети епизод в поредицата подготовка за лято 2022. Ако се чуете къде съм и каква ще е тази нова кухня, която ще видите, намираме се в Бургас с Ради. Това лято ще станем тук. Като за повече информация може да видите последното видео в нашия семейен канал, там говорим повече за това. Не искам да говоря сега тук същата информация, затова ако ви е интересно, може да го посетите и да се абонирате и за него, ако все още не сте. В днешния епизод реших да направя апдейт за това как изглежда в момента, как върви свалянето. Ще поговоря на тази тема малко по-късно в видеото. Сега си малко ще ви покажа и позинг, за да видите формата в момента. И да направя любимият ви full day of eating, а именно да ви покажа с какво се храня през един мой тренировачен ден. Затова аз предлагам сега да преминем направо към позинга, след което се връщаме и ще направим първото хранене за деня. Както виждате, в лявата част е позинга от началото на свалянето и там съм 59 кг. А отдясно, 28 юни, съм 56,5 кг. Което означава, че съм свалила 2,5 кг, което не е чак толкова много и определено не беше целта ми. Както всеки човек има поводи в живота, на които трябва да се фокусираш и често формата остава на заден план, така стана и при мен. Както може да сравните, в момента съм с доста повече тен, което също повлиява на това как изглеждаш, като това е позитивно, разбира се. Намалих много малко калориите от началото, на които се храня. От 1615 в тренировачен ден, сега се храня на около 1500, а в тренировачен ден също намалих с около 100 калории или малко над 100 калории, което е нищо, но при мен темата е деликатна с хормоналните проблеми и имам видео по темата, в което ви споделям, че на 1200-1300 калории цикълът ми изчезва. Когато не искаме да намаляваме повече калориите, поради тези причини, това какво означава? Повече активност, за да се компенсира. Плюсът е, че откакто сме в Бургас, излизаме да се разхождаме всеки ден и правим над 10 000 крачки, което, както съм ви споделила и преди, спомага изключително много за свалянето. По време на тренировката ще продължим да си говорим. В началото на видеото искам да ви кажа, че аз се храня по метода на гъвкавата диета за тези от вас, които за пръв път попадат на моя видео и ако не знаете какво е гъвкава диета, за да не се чуете по време на видеото какво са сега, защото тя се смята калории, па и макронутриенти, какво е това, може да изгледате един плейлист, той ще излезе горе на екрана, ще го има и долу в описанието, казва се основи на храненето, той се състои от 3 видеа, които ви обяснено какво са калории, макронутриенти, как да ги изчислявате за себе си и как да използвате приложение, с което да ви помогне, което да ви помогне да ги изчислявате и да ви бъде по-лесно по пътя към вашите цели. Също искам да кажа, че аз не съм професионален готвач и всичко, което ще видите е просто едно любителско готвене и показване на по-здравословни алтернативи на това, което може да хапвате. Може да взаимствате идеи, но не забравяйте, че не трябва пряко да копирате това, което аз си храня. Не копирайте същите количества, копирайте рецептата, идеята за хапването, но калориите и макронутриентите не биха били същите за вас. Тоест това, което аз приемам като грамажи, като калории и макронутриенти, работи за мен, но това не означава, че ще работи и за вас. И именно поради тази причина, ако не сте запознати, трябва да изгледате този плейлист, за който говорих преди малко. А сега, нека да започваме с първото хранене за деня. За първото хапване ще се направя едно протеиново смути, с това 200 грама козе кисело мляко. Ще използвам 150 грама замразени горски плодове и една доза протеинна прах от любимият ми на Beast Pink с ябълка. Ти ми необходима, разбира се, везна, за да притегля всичко точно. Както казах, 200 грама от козето мляко. Точно.
Тъй като след около 2 часа ще ходим да тренираме, не исках да ям нещо толкова обилно. И знаете, че по принцип хапвам най-рано в 12 часа, обаче сега е 11. Защото, както казах, ще отидем да тренираме по-рано. И ако се чуете какво сложих отгоре върху смутито, Natural Pam. Едни наши приятели преди няколко дни ни подариха цяла кутия, голяма кутия. Тези от вас, които ме следят в Инстаграм, са видяли. Аз поделих там пълна с продукти на марката на Памела. Това е гранола с крънчи чоколет. Обаче, честно мнение казвам, не го казвам просто за да ви откажа да го купите или по такъв начин. Знаете, че аз много харесвам Памела и винаги съм изгарала желание да и пробвам всичките продукти, които пуска чрез нейния бранд Natural Pam. Просто за мен лично това има повече вид и вкус на мюсли, отколкото на гранола, защото аз съм опитвала различни видове гранола. На Jim Beam и на други марки, веган граноли, без глутенови и така нататък. Но това въобще не се доближава до тях и не е чак толкова вкусно. Зарибяващо е на това да го хрупкаш, но не е нещо, което по принцип бих си го купувала, така ако мога да го кажа, за сметка на тази на протеинова гранола на Jim Beam, например. Тя лично според мен е много по-вкусна и за цена-качество бих избрала нея. Естествено, ако вие сте фенове на Памела като мен, би било супер поне веднъж да изпробвате нейни продукти. Има по-хубави продукти от тази гранола. Просто, за съжаление, не ми хареса чак толкова много. В гранолата има прекалено много от ето тези неща. Сега ми забравих името, но за това ми наподобява повече на мюсли. Ето тези са готини за хрупкане, както казах. Те са с черен шоколад. И другото е овесени ядки. И общо взето това е. След първото хапване винаги пия витамините си. Сега пия само омега 3, 3 хапченца и от тази добавка на Beasting Glowy Skin. Искам просто да си я доизпия и останала ми е половината опаковка. От нея пия 2 таблетки. Надей. Вижте, искам... Браво. 3 таблетки. Искам да ви покажа един скрит талант. Не знам дали съм ви го показала. Мога да ги изпия наведнъж. Бях ви споделила в първи епизод, че спирам да консумирам млечни продукти, яйца, глутен и други за няколко седмици. Отскоро започнах отново да ги включвам, като не ги хапвам всеки ден. Кожата ми вече е доста по-добре, по-чиста и зачервяванията са намалели драстично, не се появяват и пъпчици, за което съм много щастлива. Сами може да видите от видеото, тъй като през по-голямата част от времето не нося грим. В момента от по-чистия въздух и морската вода също виждам, че се отразява много добре на кожата ми. Относно тренировъчната ми програма. С брат ми дооформихме упражненията, които искахме да сменим и да коригираме формата на тях. В момента много ми харесва програмата и съм доволна от тренировките, които се получават. Силата ми не бих казала, че е паднала много, поддържам едни и същи тежести, което пак е добре. Полсинга пропуснах да ви кажа, че за разлика от преди години, тази година кардиото, което правя в залата е много по-малко, т.е. не се качвам толкова целенасочено на пътеката за кардио, както преди, което си оказва влияние. Така че това, което планирам да направя в юли месец е целенасочено да увелича кардиото, защото, както споменах по-рано, не искам да намалявам калорите много повече от това, което са в момента. Ще започна първото определено ниво на кардиоактивност, след което ще следя как това се отразява на теглото ми и при нужда ще го увеличавам постепенно. Прибрахме се и сме зверски гладни и гледам, че Радулчо си приготвя да хапва пица на фурна. Да, аз ако изям тази пица, ще си изям всички калории за дома. Не, почти нищо не съм я днеска вече 4 следове. Много си готини, я покажи с какво си облечен. Миха. Съм нови продукти. Я ви ми гърба. Пица още не се излазки. Yeah! Зад Genesis. Отпред логото с качулка изрязано, за да ви се виждат нацепените гърди. Yeah! Който има нацепени гърди? Който няма да се спасява, еш го. Я се още не свиники. Я, кажи какво ще направиш, дай идея на хората. Тази замразена пица може да се вземат от Lidl, Kaufland и други места.
И това, което ти правиш е, че... Просто да имам повече протеини си, нарязвам пилешко на парченце и ги слагам горе да се пекат до фурната. Взявам шпицата, къде дъската се рязва. Ето тук. Дъска за рязане и въз кичън. Да, нарязва всичко това, ето така, на малки къщчета. Слага отгоре. На малки къщчета. И става добре. Нещо друго ще добавиш ли? Ами, в принцип ще ли правам от царева, ама... Има и царвица. Да, ама много калории стават. За след тренировъчното ми хранене ще си направя кесадия. Не знам дали съм ви показвала в този канал. Ще използвам 3 цели яйца. От ето тази моцарела, която е настъргана. Тя става и за пица, но сега ще ми свърши чудесна работа. И след зала купихме ето тези пълнозърнести тортили. Ще използвам една. Сега ще изправя как всъщност ще си я приготвя. Първо разбивам яйчицата и ще добавя 30 грама от моцарелата. Сега добавя малко сол. Разпърквам и слагам на тигана. Когато е почти готово, слагам тортилата по този начин. Тази идва малко голяма, но е трудно да се намери такава, която точно да пасне на тигана. За финал, по този начин я захлюпвам. Захлюпвам. И за финал, казах ви, че за след тренировка си оставам повече калории. Ще намажа кесадията с въстъчно масло. Крънчи при това. От Jim Beam, едно от любимите ни. Взели сме си го от София. Сега, тези от вас, които обичат комбинацията на сладко и солено, биха го оценили. Претеглям си естествено 20 грама. Знам, че ще трябва така. О, сега така хубаво го разнасям. И отгоре, нещо много важно, е да нарежем бананче. И просто става топ комбинация. Въстъчното масло е стояло в хладилника, обаче кесадията, понеже все още е доста гореща, въстъчното масло много лесно се разтопи. Вижте. Все пак да е красиво. За вечеря ще хапна само пилешко филе, което вече съм нарязла на такива къщчета и съм овкусила с подправката за барбекю и малко сол. И тук имаме просто лук. Включила съм вече да загрява котлона. Сега първо ще сложа лука, оставям го малко, след което прибавям пилешкото към него. Готова съм с вечерята, може да покажеш, че и за теб приготвих пак пилешко, само че с сладки картофки на фурна, лук и тиквички. За мен само това, което видяхте. Сега хапваме и се запътваме към морската градина, центъра, не знам точно къде, за да правим дневните си крачки, защото трябва да натиснем повече с допълнителната физическа активност под формата на крачки. Знаете, че това много допринася към това да сваляте килограми по-лесно и откакто сме в Бургас, вече от седмица, мисля да стана, правим всеки ден крачки по 10 000, веднага се усеща как по-бързо започваме да сваляме. Затова хапваме и излизаме, защото ще стане почти 9 часа, а искаме до 10:30 някъде да сме вкъщи. Вече? Казвала ли съм ти, че това там? Че хората не знаят, през нощта се личи повече, това имитира кораб. Да, съм ти казвала. Ето вижте, това е предната част. Слежаме се. Кораба, ето, как? Вижда се. В принцип, така са искали да го направят, да имитира цялата кораб. До края, до края на светлинките е там. Много красиво. Когато Ива и Радо видят такава машина, захващане на играчки по пътя, какво правят? Печелят играчката! Не, не винаги. Между другото, тези машини са супер смотани, защото те ги настройват на определени спускания, щипката да хваща силно, а на повечето да изпуска. Тоест има си някакъв алгоритъм, който се настройва и тук е буквално на късмет. На защото коя игра? Ние с Ива сме точни абсолютно, всеки път хващаме играчката
но след това щипката изпуска. Да, обаче ние пуснахме за 4 игри, 2 лева. На последната игра. Еми, да, но доста добре, това в магазина сигурно струва. Идеята е, че лева, някой преди 6. Нас може да е играл примерно 11 пъти или 10 пъти или 20 пъти, нищо да не е хванал. Ние просто сега сме оцелили момента, в който машината е настроена да задържи щипката и да си хване играчка. Ако може 2 пъти поредни да е настроена без да иска. Е, да, няма да играм пак. Айде, продължава да играе. Сега ще хвана акулата, която Ради искаш. Искаме тази акула ето тук. Айде, хвани я. Виж добре ли? Малко напред, малко напред. Айде. Много е затънала, бе. Прови, да. Е... Чепи. Ето виж, ето, и я пуска. То се вижда. Е, снима го. И сега има една последна. И сега и втория път ще видиш, че ще го пусна. Да, реално, но то е така прави. Е така си. Добро утро. Еми... Просто преди малко оцелихме късмет. Дай. Ето, хвана го. Сега ще го пусне. Ето, видя ли? Пускай ги. А, тъпък, тя тази е направена много елементарно, да видиш, че го пуска. Е, всичките така. Не, някой си удрат горе и ги пуска, а пък това е още наполовина да го пуска. Та да знаете, ако играте на такива машини... Ето няма лошо, ще си пробваш късмета, както се казва, дали въобще ще изпочеш. Да. Еми, защото... Ето, това е новото ми делфинче. Играете на собствен риск. Делфинче, бе, печелихме. Да, късметли сме тази вечер. Ама и във Варна печелим. Е, две-три играчки сме печели във Варна. Там ни бях казали, че на 10 пъти. Трябва да следиш хората. Да, следите хората. Питаш ги, колко пъти играхте, извинявайте. Да, правиш си сметки, ти отиваш на 10 път, хващаш. О, краката ми вече ме болят от вървене. Часът е 11:30. Вървяхме доста време за сън, така че приключвам този влог до тук. Надявам се този трети епизод на Update да ви е бил интересен и полезен. Ако е така, не забравяйте да цъкнете палец нагоре и да се абонирате за канала ми с камбанка, за да не пропуснете следващите епизоди, като цяло следващите видеа, които предстоят за този канал. Благодаря ви, че бяхте с мен и ще се видим съвсем скоро. I promise.